начало на деня сервиз. Това си обувките за котката, бе. В момента сме на хижа Мальовица, правим една 2 минути почивка и продължаваме нагоре. Плана някъде е там, да идем. В момента се изкачваме от втора тераса на Мальовишката долина и вървим към заслон Бак. И както казва Витак, е някъде около 11 сутринта и има някакъв шанс да хванем пъкиците на Рилския манастир, които бачкат от 3. И тук сме с мама, момчил и Митака. Митака от Ред Рок. Давай, мамо! Ексът! Това е ергенското парти на Митака, дами и господа. Да, бе, това е просто водопад, тук има някаква ръка. Би трябвало да го спуснем на рапел, мъкнем въже и джаджи за рапелиране, обаче ще окажа, че имам пътечка отстрани и си го слизам. Трябва да минем през едни камъни и ни умръзна да си махам ските и мисля, че ще мина с тях. Давай. Тия ски за нищо ги нямате. Оп! Гранде финале! Снега свършва тук. Бая слязохме, да. Ще имаме сега около час ходене додолу, сигурно. Много върват тия ски, ей!